От изследването на Акаша, петото евангелие, четвърта лекция. Кристиания, Осло, 5 октомври 1913 година. Превод от немски, Димо Даскалов. Ако изобщо мога да се приближат към това, което трябва да изложа днес като принадлежащо към петото евангелие, за мен ще бъде един вид утеха всичко онова, което откриваме в края на Йоановото евангелие. Ние добре помним какво е казано там, че далеч не всички събития, станали около мистерията на Голгота, са записани в евангелията. Евангелистът Йоан посочва, че светът не би побрал написаните книги, ако трябва да бъдат отразени в писмен вид всички тогавашни събития. Следователно, не подлежи на съмнение, че освен фактите, записани в четирите евангелия, са се случили и много други неща. За да бъда правилно разбран относно всичко, което възнамерявам да изнеса в този лекционен цикъл, бих желал да започна с някои подробности от живота на Исус от Назарет. И по-точно, от онези моменти, за които вече споменах, макар и по друг повод, когато обсъждах с вас малки части от петото евангелие. Днес бих искал да разкажа някои неща, отнасящи се приблизително към 12-та година от живота на Исус от Назарет. Както знаете, това беше онази година, когато азът на Заратустра, въплатен в едно от двете деца Исус, родени по онова време и чийто произход е описан от Матей, чрез един мистичен акт, премина в другото момче Исус, за което ни се говори в началото на Евангелието от Лука. И така, ще започнем нашият разказ от онази година в живота на Исус от Назарет, когато Исус, описан в Евангелието на Лука, прие в себе си аза на Заратустра. Ние помним, че този момент от живота на Исус от Назарет е посочен в Евангелията с разказа за изгубването на момчето Исус, чието мъдри отговори удивляваха всички книжници, събрани в храма на Йерусалим. Обаче ние знаем, че всъщност тези мъдри, величествени отговори идваха от Заратустровият аз, който действително се беше пренесъл в тялото на Исус и по-точно от Заратустровите спомени, които сега се проявиха в изненадващите отговори на момчето Исус. Знаем още, че след смъртта на Натановата майка от една страна и тази на Соломоновия баща от другата страна, двете семейства се събраха в едно и детето Исус поело в себе си аза на Заратустра, израсна в това ново семейство. Обаче от съдържанието на петото евангелие ние узнаваме, че израстването на Исус от Назарет през следващите години беше твърде особено. В самото начало непосредствено обкръжение на младия Исус от Назарет беше удивено от мъдрите отговори, които момчето даваше в храма. И непосредственото му обкръжение виждаше в него бъдещият книжник, който би могъл да достигне до най-дълбоките тайни на юдейската религия. Ето защо тези среди хранеха големи надежди относно малкото момче. Те внимаваха за всяка дума, излизаща от устата му, но въпреки това то ставаше все по-мълчаливо и затворено. Мълчанието му достигна такива размери, че в очите на околните момчето Исус често изглеждаше несимпатично. Обаче вътре в себе си то водеше една истинска битка и тя се разигра между неговата 12-та и 18-та година. Скритите до сега съкровища на неговата мъдрост просто и изгряха в душата му и сякаш пост строгата форма на юдейската ученост, просвет на слънцето, на някогашната Заратустрова мъдрост. Първоначално нещата изглеждаха така. Сякаш момчето попиваше с голямо внимание и усет всичко, което чуваше от многобройните книжници, които посещаваха техния дом.
за да отговаря после на всеки зададен въпрос. То продължи да изненадва всички книжници и те започнаха да го смятат за дете чудо. После обаче то стана все по-затворено и мълчаливо и само безмълвно се вслушваше в разговорите на другите. И все пак, през този период от време, в душата му непрекъснато възникваха забележителни идеи, морални максими и най-вече забележителни морални импулси. Религиозните разговори и спорове, на които беше само мълчалив свидетел, му правеха впечатление, но те все повече и повече започнаха да пробуждат в душата му истинско огорчение. Понеже още в онези години, момчето имаше чувството, че всичко това, за което говореха книжниците, преданията и старите писания, опазени в Стария Завет, съдържа нещо несигурно. Нещо, което съвсем лесно би могло да доведе до грешки и заблуждения. Особено впечатлен беше малкият Исус, когато чуваше как през древността духът е слязал над пророците и че самият Бог е вдъхновявал древните пророци и че сега, след толкова много поколения, инспирацията или вдъхновението е нещо непознато. А в едно нещо момчето се вслушваше с най-дълбоко внимание, понеже чувствуваше, че то би могло да се случи и със самото него. Онези книжници често повтаряха: да, онзи възвишен дух, който беше слязал, примерно над Илия, вече не може да бъде чут. Обаче този, който все още говори, и някои книжници вярваха, че долавят неговия глас от духовния свят под формата на инспирация, говори с един едва доловим глас, обаче с такъв глас, който мнозина смятаха, че възприемат като нещо, идващо от самия дух на Яхве. Батъх Кол наричаха тъкмо онзи своеобразен инспириращ глас, макар че той беше от по-нише духовно естество, отколкото духът, вдъхновяващ древните пророци, обаче все пак този глас представляваше нещо подобно. Ето как говореха за Батх Кол хората от обкръжението на Исус. Впрочем, за Батх Кол ние знаем и от някои по-късни юдейски писания. Сега в Петото Евангелие ще вмъкна нещо, което всъщност не принадлежи към него, а само ще ни доведе до по-пълното разбиране на Батх Кол. Известно е, че след възникването на християнството се поражда спор между две равински школи. Известният раби Елиазер бен Хиркано поддържа едно учение и като доказателство нещо, което се говори в Талмуда, изтъкваше, че може да прави чудеса. Елиезер бен Хиркано можел, например, да изтръгне цял рожков от земята и да го посади отново на 100 лакти в страни. Карал реките да текат в обратна посока и на трето място позовавал се на глас от небето, че неговото учение идва от самия Батх Кол. Обаче противниковата равинска школа на раби Йосуа не признавала това учение и раби Йосуа възразявал: възможно е Елиезер бен Хиркано да изтръгне един рожков от земята и да го посади на друго място. Възможно е да кара реките да текат в обратна посока. Възможно е и да се позовава на великият Батх Кол. Обаче в закона е писано, че вечните закони на битието трябва да намерят своето място в устите и сърцата на хората. И ако Елиазер бен Хиркано иска да ни убеди в правотата на своето учение, той трябва да се позовава не на Батх Кол, а на истините, които могат да бъдат разбрани от човешкото сърце. Напомням тази история от Талмуда,
защото от нея виждаме, че наскоро след идването на християнството, някои равински школи започнаха да се съмняват в авторитета на Батх Кол. Обаче в известен смисъл, Батх Кол продължи да се разпространява като един вид инспириращ глас сред равините и книжниците. Когато младият Исус от Назарет слушаше как равините говорят за инспириращият глас на Батх Кол, той почувства инспирацията на Батх Кол в самия себе си. Забележителното в случая беше следното. Поради въздействието на Заратустровият аз, Исус от Назарет действително стана способен да възприема с голяма бързина всичко онова, което другите около него вече знаеха. В своята 12-та година той не само удивляваше равините с проницателните си отговори, но и долавяше Батх Кол в собствените си гърди. И тъкмо поради инспирацията, идваща от Батх Кол, 16-17 годишният Исус често долавяше гласа на Батх Кол, който го довеждаше до мъчителна и тежка душевна борба. Защото Батх Кол му откриваше, впрочем Исус беше сигурен в точността на своите възприятия, че не е далеч момента, когато в продължението на Стария Завет вече няма да говори същия дух, който по-рано беше говорил на древните еврейски пророци. И един ден нещо, което беше ужасно за душата на Исус, той получи следното откровение от Батх Кол. Аз, Батх Кол, вече не достигам до онези висини, където духът действително ми открива истината относно по-нататъчното развитие на еврейския народ. Това беше един ужасен и страшен момент, едно ужасно впечатление, когато самият Батх Кол му откри, че той не може да бъде повече продължител на старото откровение, че така да се каже, той е вече неспособен да бъде представител на старото откровение. И сега 16-17 годишният Исус от Назарет усети, като че ли почва да се разклати под нозете му, и в някои дни той си казваше: всичките душевни сили, с които вярвах, че съм удостоен, ми помагат само да разбера, че еволюционната субстанция на еврейството вече е лишена от каквато и да е възможност за издигане до откровенията на Божия дух. Нека за миг да се пренесем в душевното състояние на младият Исус. Тези мъчителни изживявания съвпадаха по време с редицата пътувания, които 16, 17, 18 годишният Исус трябваше да предприеме отчасти поради своя занаят, отчасти поради други обстоятелства. Те му дадоха възможност да опознае различни области от Палестина, а и извън Палестина. Както може да се види от хрониката Акаша, през онези времена в Предна Азия, а дори и в Южна Европа, беше разпространен един азиатски култ, смесица от различни култове, но по същество той представляваше култ към Митра. Но много места и в най-различни области имаше храмове, където хората служеха на Митра. На определени места този култ беше близък до култа на Атис, но по същество, както казах, представляваше култ на Митра. В многобройните храмове се принасяха жертви на Митра и на Атис. Това беше, така да се каже, едно старо езичество, но в известен смисъл облъхнато от обредите и церемониите, характерни за култа на Митра и на Атис. Този култ засегна също и италианския полуостров. Не случайно църквата Свети Петър в Рим се издига на същото място, където някога е имал храм на Митра. Да, налага се да кажем нещо, което за много католици ще изглежда като истинско богохулство. В своята външна форма и във всичко проистичащо от нея, церемониалната служба в църквата Свети Петър просто не се различава от култа на Атис.
И в много отношения култът на католическата църква е само едно продължение на древният култ на Митра. По време на своите пътувания, 16-17 годишният Исус от Назарет се запозна с това, което беше останало от култовите центрове на Митра и на Атис. Впрочем, неговите пътешествия продължиха и по-късно. И по този начин, ако можем да се изразим така, кой проникна съвсем непосредствено в душата на езичниците? А благодарение на факта, че азът на Заратустра беше обхванал толкова могъщо неговата собствена душа, тя разви по един естествен начин онези качества, които другите развиваха с цената на големи усилия. Висшата ясно виждаща способност. Ето защо, минавайки през такива езически храмове, той имаше съвсем други, често пъти, потресаващи изживявания, отколкото другите хора. И колкото и неправдоподобно да изглежда, аз трябва да изтъкна. Когато на един или друг езически алтар жреците изпълняваха своите култови церемонии, ясно виждащия поглед на Исус от Назарет откриваше как чрез жертвоприношенията бяха привличани определени демонически същества. Да, Исус стигна до откритието, че някои от идолите, на които хората се кланяха, бяха изображения не на добри духовни същества от висшите иерархии, а на злите демонически сили. А по-нататък той откри, че злите демонически сили често пъти направо преминават във вярващите, в последователите, вземащи участие в подобни култови действия. Поради лесно обясними причини, тези неща не са били записани в другите евангелия. И едва в условията на нашето духовно движение стана възможно да се говори за тях, понеже едва в нашата епоха човешките души ще са в състояние да стигнат до истинско разбиране за невероятното дълбоките разтърсващи изживявания, които нараниха душата на младият Исус още преди кръщението в река Йордан. Тези пътувания продължиха до към 20-та, 22-та, 24-та година на Исус. Душата му непрекъснато изпитваше горчива мъка, когато виждаше как демоните, пораждани от Луцифер и от Ариман, завладяват хората и как езичниците бяха вече стигнали до там, че вземаха демоните за богове. И как дори в изображенията на идолите личаха образите на злите демонични сили, които бяха привличани от тези изображения, от тези култови действия и направо, ако мога така да се изразя, прекрачваха в душите на молещите се хора и ги обсебваха напълно. Ето как изглеждаха горчивите опитности, с които трябваше да се справи Исус от Назарет и които стигнаха до определен завършек чак в неговата 24-та година. Приблизително тогава Исус от Назарет беше сполетян от едно ново и безкрайно мъчително изживяване, което се прибави към досегашните му разочарования от Патхкол. Описвайки това мъчително изживяване на Исус от Назарет, аз трябва да заявя, че днес все още не съм в състояние да посоча на кое място от неговите пътувания се разигра въпросното изживяване. За мен не беше трудно да дешифрирам самата сцена и то до голяма степен съвсем точно. Обаче мястото, където се разигра тази сцена, това аз днес не мога да посоча. Струва ми се, че въпросната сцена се разигра при едно от пътуванията на Исус извън Палестина. Накратко, с точност мога да опиша сцената, но не и мястото. И така. 24-та година на своя живот Исус от Назарет се оказа в една област, където в рамките на езическия ритуал се извършваше жертвоприношение. Картината наоколо беше мрачна, народът беше обхванат от ужасни душевни болести, засягащи дори физическите тела на хората. Този храм отдавна беше напуснат от жреците. Исус чу жалбите на хората.
Жреците ни напуснаха. Небесният отговор на жертвоприношенията вече не се спуска върху нас и ние сме прокажени и болни. Ние сме измъчени и страдаме, понеже нашите свещеници ни напуснаха. Страданията на тези нещастни хора породиха дълбока болка в душата на Исус и тя беше обхванала от безгранична любов към измъчения народ. От своя страна, хората сигурно са доловили нещо от тази безгранична любов и тя сигурно е впечатлила целия народ, изоставен от своите жреци, а както мнозина вярваха, изоставен и от своите богове. А сега, внезапно, мнозина от хората, които разпознаха безграничната любов по лицето на Исус, се провикнаха. Да, ти си нашият нов жрец! После те го принудиха да застане до езическият жертвен олтар, очаквайки, изисквайки от него да принесе жертвата, за да получат отново благословията на своите богове. И в същото време, когато народът го тласкаше към жертвеният олтар, той падна като мъртъв, душата му сякаш се отдели от него и целият народ, който вярваше, че отново е намерил своя Бог, видя с ужас, как този, когато всички смятаха за новият пратеник на Бога, се свлече на земята като мъртъв. Обаче в същото време, отделената от тялото Исусова душа се почувства издигната в духовните царства в областта на слънчевото съществувание. И сега от сферите на слънцето тя дочу такива думи, каквито по-рано често беше чувала от Батхкол. Но сега гласът на Батхкол беше променен, беше станал напълно друг. Самият глас идваше от съвсем друга посока и онова, което Исус от Назарет сега чу, преведено на наш език, можа да прозвучи в онези думи, които аз произнесох за пръв път, когато не отдавна положихме основния камък на нашия строеж край Дорнах. Има задължения, които са строго окултни. Следвайки едно такова окултно задължение, тогава аз поделих онова, което Исус от Назарет чу чрез преобразен глас от Батхкол. Исус от Назарет чу думите. Амен. Властвуват злините. Свидетелствуват за разпадането на Аза. Стореният от други грях на себелюбие. И живян в насъщният хляб, в който не властвува волята на небето, тъй като човекът се раздели с вашето царство и забрави вашите имена, вие, отци на небето. Аз не мога да преведа по друг начин на немски език онова, което Исус от Назарет тогава долови, чрез промененият глас на Батхкол. Единствено, по този и по никакъв друг начин. Точно тези бяха думите, които отново върнаха отделената Исусова душа в тялото, така че той се пробуди от своя унес. И когато Исус от Назарет отново дойде на себе си и отправи поглед към тълпата от измъчени хора, които го тласкаха към олтара, видя, че всички те бяха побягнали. А когато отправи ясно виждащия си поглед далечината, там той успя да различи само едно воинство от демонически образи, от демонически същества, които бяха здраво свързани с тези хора. И това беше второто важно изживяване, вторият важен завършек на онова душевно израстване, което Исус от Назарет осъществи след своята 12 годишна възраст. Да, скъпи мои приятели, събитията, които направиха най-голямо впечатление за душата на подрастващият Исус, съвсем не пораждаха спокойно и ведро настроение. Още преди кръщението в Йордан, тази душа трябваше да опознае цялата бездна на човешката природа. След пътуването Исус от Назарет отново се завърна в своя дом. По същото време, приблизително към 24-та година
на Исус от Назарет. Почина бащата, който беше останал в къщи. Когато Исус се завърна от дома си, той все още беше под силното впечатление на демоническите въздействия, които определяха целия характер на древната езическа религия. Човек може да се издигне до определени степени на висшето познание, само ако мине през бездните на живота, в известен смисъл така стана и с Исус от Назарет. Около своята 24-годишна възраст, в една местност, която аз не съм в състояние да назова, той успя да прогледне в неизмеримата дълбочина на човешките души, където беше събрана сякаш цялата душевна мъка на тогавашното човечество. Той успя да се потопи и в онази мъдрост, която пронизва душата като нажежено желязо, но в същото време я дарява с ясновидство, пред което се откриват духовните светове. Долавяки преобразеният глас на Батх Кол, беше преобразен и самият Исус. И така, още в сравнително млада възраст, Исус притежаваше един спокоен и проникващ духовен поглед. Той се превърна в човек, толкова дълбоко запознат с тайните на живота, колкото никой до тогава, понеже до този миг никой не беше ставал свидетел на такава огромна човешка мъка. Най-напред той усети как обикновеното знание само разклаща почвата под нозете му. После установи как старите инспирации вече не са в сила, а накрая видя как религиозният култ и жертвоприношенията, вместо да са мост между хората и боговете, само привличат всевъзможни демонически същества, които обсебват хората и предизвикват неизлечими душевни и телесни болести. Несъмнено, до този момент никой на земята не беше надниквал толкова дълбоко в човешката мъка, както Исус от Назарет, и никой не беше нараняван в душата си до такава степен, както Исус при вида на обсебения от демони народ. И всъщност, до този момент никой не беше подготвен да отговори на въпроса как да се спре разрастването на тази мъка по земята. И така, Исус от Назарет разполагаше не само с ясновиждащия поглед и с богатствата на мъдростта, а в известен смисъл, чрез самия живот се превърна в един посветен. Затова се досетиха хората, които по онова време бяха събрани в ордена на есеите. Есеите практикуваха една разновидност на тайното учение в определени места на Палестина. Орденът беше известен със своите строги правила. Онзи, който искаше да влезе в ордена, беше подлаган на редица изпитания поне една година, а в повече случаи години наред. Той трябваше да докаже, че е достоен за посвещение чрез цялото си поведение и морал, с цялата си готовност да служи на висшите духовни сили, с усета си за справедливост, човеколюбие, с отричането си от материалните блага и така нататък. След влизането в ордена, той минаваше през различни степени, докато накрая беше включван в един вид монашеско уединение, целящо откъсване от останалото човечество, така че с помощта на душевно и телесно пречистване той можеше да се доближи до духовният свят. Тези основни моменти намират израз в някои от символите на есейския орден. Дешифрирането на хрониката Акаша показва, че името е Есей идва от еврейската дума Есейн или Асин. Тази дума означава нещо като лопата или лопатка, защото есеите винаги носеха като отличителен знак една малка лопатка, нещо, което е запазено в някои окултни братства и до днес. Есеите имаха и други правила. Те не трябваше да носят у себе си никакви монети и да не минават през врати, които са украсени с рисунки или пък в чиято близост има нарисувани образи и картини. И понеже по това време орденът на есеите беше официално признат,
Те влизаха в Йерусалим през специални порти, на които нямаше никакви рисунки, никакви изображения. Ако есеите стигаха до някаква украсена, изографисана врата, те винаги трябваше да се връщат обратно. В самия орден бяха в сила стари традиции, върху чието съдържание есеите пазиха пълно мълчание. Те трябваше да проповядват само това, което бяха научили в самия орден. Всеки, който влизаше в ордена, беше длъжен да му остави цялото си имущество. По времето на Исус от Назарет, есеите бяха около 4 до 5 хиляди души. Строгите правила на ордена привличаха хора от много места. При всяка възможност те подаряваха на ордена своите имоти и къщи, дори и да се намираха чак в Мала Азия или още по-далеч, така че навсякъде орденът притежаваше собственост под формата на къщи, градини, ниви и така нататък. Никой не беше приеман в ордена без да му подари всичко, което имаше. Всичко принадлежеше на всички и никой нямаше право на лична собственост. За нашата съвременност този закон изглежда твърде строг, макар и в него да имаше още една важна подробност. С благата и имуществото на ордена, есеите можеха да помагат на всички нуждаещи се, освен своите собствени семейства. Поради многобройни дарения, извършвани самият Назарет, там се оформи една колония от ордена на есеите и тъкмо тези хора попаднаха в кръгозора на Исус. Ръководството на ордена от своя страна бързо узна за дълбоката мъдрост, озарила душата на Исус от Назарет, и сред най-високопоставените есеи възникна определено настроение. Да, сред есеите възникна едно пророческо настроение. В името на правилната космическа еволюция, тук сред хората трябва да се появи една изключително мъдра душа, която ще действува като един вид месия. Ето защо те навсякъде се оглеждаха за мъдри човешки души. И естествено, бяха дълбоко развълнувани, когато узнаха за мъдростта на Исус от Назарет. Няма нищо чудно в това, че есеите го приеха като външен, приходящ член в тяхната общност, без да го подлагат на предварителни изпитания, необходими за по-нисшите степени. Аз не искам да кажа, че го приеха в самият орден, но все пак най-мъдрите есеи обградиха Исус с доверие и не криеха своите тайни от този млад човек. Всъщност младият Исус от Назарет чу от тях много по-дълбоки тайни за еврейството, отколкото от книжниците в бащиния си дом. Някои неща вече му бяха познати като един вид откровение от Батхкол. Накратко, възникна една жива размяна на мисли между Исус от Назарет и есеите. И в своите разговори с тях протекли между неговата 25-та и 28-ма година, а и по-късно, Исус от Назарет се запозна с почти всичко, което можеше да получи от орденът на есеите, защото до нещата, които не му бяха казвани с думи, той достигаше по пътя на ясно виждането. Исус от Назарет имаше ясновидски изживявания или сред самите есеи, или малко по-късно от дома си в Назарет, където се отдаваше на съзерцание и усещаше как в душата му нахлуват сили, за които есеите дори не подозираха, макар че понякога тези сили идваха само като последица от задълбочените разговори с есеите. Сега трябва да изтъкнем едно от тези изживявания, едно от тези вътрешни впечатления, защото може да хвърли светлина върху целия ход на общо човешкото развитие. И така. Намирайки се в едно особено душевно състояние, при което душата му се намираше извън тялото, Исус от Назарет получи едно забележително видение, в което му се яви Буда. Да, Буда се яви на Исус от Назарет, като последица от размяната на мисли между него и есеите. И ние бихме могли да твърдим, че в случая се стига до един духовен разговор между Исус и Буда. Едно от моите окултни задължения е да споделя с вас цялото съдържание на този духовен разговор, защото днес
Ние сме просто длъжни да навлезем в тези тайни на обща човешката еволюция. В този забележителен духовен разговор Исус от Назарет чу думите на Буда. Ако моето учение е такова, каквото го проповядвах, би се изпълнило до край, тогава всички хора би трябвало да заприличат на есеите. Това обаче не може да стане. Ето къде се намира грешката в моето учение. Есеите могат да съществуват по този начин и занапред, откъсвайки се от останалото човечество, но работата е там, че другите човешки души имат нужда от тях. По силата на моето учение би трябвало да се раждат само есеи. Но това е невъзможно. Ето как изглеждаше едно от особено важните изживявания, до което Исус от Назарет стигна чрез общуването си с есеите. Другото важно изживяване се свеждаше до запознаването на Исус от Назарет с един още по-млад човек, който също кръжеше около ордена на есеите, макар и по съвсем друг начин, без да става есеец. Става дума за един брат мирянин в есейският орден, а именно Йоан Кръстител. Той се обличаше като есеите, които през зимата носеха дрехи от камилска вълна. Обаче той никога не смеси юдейското учение с това на есеите. Но тъй като учението и целият живот на есеите му бяха направили огромно впечатление, той живееше като техен брат мирянин и постепенно, инспириран от тях, стигна до всичко това, което се разказва в Евангелията за Йоан Кръстител. Да, Исус от Назарет и Йоан Кръстител проведоха много разговори помежду си. Един ден обаче се случи така. Аз добре зная какво означава да се говори за тези неща по толкова повърхностен начин, обаче въпреки това, по силата на споменатите вече окултни задължения, тези факти трябва да бъдат разказани. Случи се така, че един ден, докато Исус от Назарет разговаряше с Йоан Кръстител, той видя как физическото тяло на Кръстителя сякаш изчезна и пред погледа застана Илия. Това беше второто важно душевно изживяване сред общността на есеите. Обаче Исус имаше и други изживявания. Още преди доста време Исус от Назарет имаше възможност да наблюдава следното. Когато се приближаваше до специалните врати на есеите, по които нямаше никакви знаци и изображения, Исус не можеше да мине през тях, без да изпита една горчива опитност. Той се вглеждаше в тези врати, умишлено лишени от каквито и да е изображения, обаче духовният му поглед ясно различаваше от двете страни на тези врати онези същества, които според духовно-научното изследване носят имената Ариман и Луцифер. И постепенно той се убеди, че отвращението на есеите от украсените с образи врати би трябвало да имат нещо общо с магическото привличане на споменатите духовни същества и че всъщност художествената украса на вратите е свързана по някакъв начин с Луцифер и Ариман. Исус от Назарет често беше стигал до тези изводи и по-рано. Който е изпитал подобни изживявания, добре знае, че безплодното мъдруване тук е напълно неуместно, понеже тези неща са потресаващи. Освен това, човек скоро се убеждава, че в случая обикновените човешки мисли са крайно недостатъчни. Човешките мисли далеч не могат да се справят с тези факти. Обаче подобни впечатления не само проникват в дълбините на душата, а просто стават неотменна част от самият душевен живот. С онази част от душата си, в която е събрал такива изживявания, човек се чувства вече свързан с самите тях и продължава да ги носи по-нататък през живота си. Ето как Исус от Назарет се запозна с двата образа на Луцифер и Ариман, виждайки ги зад вратите на есеите. Първоначално това не предизвика нищо друго, освен че за него стана ясно, между тези духовни същества и есеите стои някаква тайна. Впоследствие това се отрази
и на отношенията му с есеите. След тези опитности той вече не се разбираше така добре с тях, защото в душата му живееше нещо, за което той не се осмеляваше да говори пред есеите. Всеки път в разговор с есеите между Исус и тях заставаха неговите опитности пред вратите на есеите. Един ден, когато след поредният важен разговор, засягащ най-висшите духовни области, Исус от Назарет напускаше главната сграда на есеите. Минавайки през вратата, той се натъкна на образите, за които знаеше, че това бяха Луцифер и Ариман. И той видя как Луцифер и Ариман побягнаха от вратата на есейския дом. Сега в душата му се породи един въпрос. Не че той питаше със своят разум, просто в душата му нахлу с огромна и първична сила следният въпрос. Накъде бягат те? Накъде бягат Луцифер и Ариман? Защото той добре знаеше, че те бягат тъкмо поради свещеността на есейският орден, на есейският манастир. И в душата му изникна въпросът. Накъде бягат те? И от тук нататък този въпрос не го напущаше и просто изгаряше душата му като огън. През следващите седмици този въпрос звучеше в душата му всеки час, всяка минута. Когато след духовният разговор, който беше водил с есеите, той напусна главната им сграда, в душата му гореше въпросът. Накъде бягаха Луцифер и Ариман? А какво направи той по-нататък под впечатлението на този изгарящ въпрос, след като разбра, че старите инспирации са безвъзвратно изгубени, а религиите покварени от демонически сили? След като падна пред олтара на езическият храм и чу преобразеният глас на Батхкол, и какво точно означава разказаното от мен току-що относно въпроса на Исус от Назарет? Накъде побягнаха Луцифер и Ариман? За всичко това ние ще продължим да говорим утре. Лекцията чете Катя Николова.